Уважаеми зрители, първото, което държа да направя днес, е да ви поздравя по случай настъпването на 2019 година. Бъдете живи и здрави, имайте сговор и любов в семействата си, постигайте успехи във всичко, с което се захванете. И още, нека за цяла България новата 2019 бъде по-добра, по-спокойна и по-благополучна. Както се казва, да бъде! Сега това, което ние от Песни за душата можем да направим, е да поставим началото на новата година подобаващо, а именно с хубави песни, които да ни осигурят хубаво настроение. Защото, когато сме в добро разположение на духа, и света изглежда по-добър. Затова още сега ви давам възможност да научите в чия компания ще премине това първо издание на Песни за душата за 2019-та. Днес най-напред в Песни за душата ще се радваме на присъствието на изпълнителите от група за шлагерни и авторски песни Тинтява към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1919, село Игнатица, община Мездра. След изпълнението на състава ще продължим с песен от репертуара на Радко Антонов към Народно читалище Просвета 1925, Мездра, град Мездра. Днес предвиждаме участие в Песни за душата и на група за стари градски песни Чаровен блян към Народно читалище Просвета 1929, село Мало Конаре, община Пазарджик. Накрая ще завършим с изпълнение на Павлина Георгиева и хор Маргаритките към Съюз на офицерите и сержантите от запаса и резерва и военен клуб град Враца. Началото на първият брой на Песни за душата за първият месец на новата 2019 година ще поставим с песента «Жени, мъже». Тази песен приемете като химн за общия път, който има двете половини на човечеството. По-нежната – ние дамите, и по-силната – вие, господата. Препоръчвам тази песен. Помнете всички, че любовта.
никога не е лесно между жените и мъжете, но така е, откакто свят светува. Тайнството в отношенията им едва ли може да бъде разгадано, затова в този момент ми се струва удачен избор песента «Вечна тайна». Именно с нея «Песни за душата» ще продължи сега. Да я чуем! Но и провокирани за дълбоки размисли от песните, които чухме до тук в Песни за душата, продължаваме напред. Следващите ни музикални предложения са от репертуара на група за стари градски песни «Чаровен блян» от пазарджишкото село Мало Конаре. Художествен ръководител на състава е госпожа Йорданка Мишева. Съпроводът на акордеон е на Петър Спасов. Групата изпълнява основно песни от класиката в жанра. Записите на изпълненията са от 8-то издание на Балканския шампионат по фолклор «Еврофолк. Жива вода», ежегодно провеждан в град Хисаря. Чуйте!
Каква е историята на този състав? Да започнем с началото. Кога го създадохте? Кой е основателя? Сформиран е през 2009-та. Състава ми е от 15 жени. Вие ли го сформирахте? Да, аз сформирах този състав. С каква идея? Да се популяризират старите градски песни. И те са още през 2010-та са лауреати в Пловдив в нежни чувства в международния фестивал. И 2010-2011. През 2016-та получиха златен медал в Панагюрище в първия фестивал за стара градска песен. Участията не са прекалено, защото имаме и повече с автентичен фолклор участваме. Този състав жени изпълнява и автентичен фолклор. И ходим повече на фолклорни изяви. Тук конкретно с кои заглавия се представихте? Заспали чувства. Страстно обичам жените и моето име е жена. И имаме солистка Мария Лишева. Минаха години. Измама и лъжа. Не дей тъгува. Благодаря ви за това интервю, че сте ви отличието, което получихте току-що. Благодаря. Нека то да мотивира състава да е сплотен и да продължава да пази жанра. И до нови срещи! Мама и лъжа крие всяка дума в любовта. Не вярвай на жена, щом ти каже, че те люби без край. Лъжа е, знай, в женските сърца много често се събужда любовта. Но истинска любов само една жена познава. Жените често ни обещават любов безкрайна, лъжа е, знаю ви. Сал майчино сърце знае истински да люби на света. Сал майчино сърце знае страда. Сал майчино сърце знае истински да люби на света. Сал майчино сърце знае истински да страда. Thank you.
моята изневяра. Обичай ме и всичко забрави. Когато плачеш, запалвай си цигара и знайди мъч, не скрие твоите сълзи. Каквото и че други ме целува, нали съм твоя аз сега и до зори. Не дей тъгува за моята изневяра. Обичай ме и всичко забрави. Обичай ме и всичко забрави. И песен за душата. Thank you.
Скъпи приятели, от сърце ви благодаря, че в днешния януарски ден бяхте с Песни за душата, с мен и с участниците в предаването. Надявам се, че сме поставили едно хубаво начало на 2019 година. Също така, искам ми се да вярвам, че сме успели да разнообразим деня ви и да ви накараме поне за мъничко да помечтаете. Чуйте финалната песен за днес от мен и екипа на предаването. Довиждане до следващата седмица! Легенда стара разказва, живяла нявга в тоз край. Моя чудо красива, нара се казвала тя. Девойка чудно красива, нара се казвала тя. Раснала мара порасла, девойка станала тя. Девчанка, мама, любава, девчанка, стойна ела. Девчанка, мама, любава, девчанка, стойна ела. Чи черни череши, косите като смола. Кръпи вятър балкански, сърдите като сърна. Кръпи вятър балкански, сърдите като сърна. Люби мара млад Георги, млад Георги ломчанина. Една не го дарила, на него греко сега. Сърце на него дарила, на него греко сега. Кой на мара думаше, не ходи щерко, не смей. Любиш Георги Петрия, и младо си не примей. Да, любиш Георги Петрия, и младо си не примей. Викнала мара заплака, не думай, татко, не стей. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Сърце ми разум не слуша, сърце на Георги Попе. Може и да е бекрия, бекрия и сиромах.